месец преди световното първенство в Виена, нашия снимачен екип започна да следи тренировките на момичетата. Биляна Георгиева, световна шампионка от Страсбург през миналата година. Трябва да свикнете с това, че на тренировки и световните шампионки бъркат. Биляна, стоковете се слави, хайде. Трето съчетание, още не си се вработила, но на всяка да трябва се слави. На всяко едно изпитване, на всяко едно засилване. И ти дори когато се въртиш на поена с земята по стадион. Така не пръст спускаш, отпуснати стъпалки. В това трябва да се стараеш много, защото трудно ще възвърнеш формата си. Трудно. Там ще събереш сили, ще рипнеш, а след това навсякъде шляпаш. Анелия Реленкова, световна шампионка от Мюнхен, европейска от Ставангер. Само че в момента Анелия маркира скоковете, а Нешка не може да не забележи това. Много често изпускаш. Много често изпускаш. Защо решаваш, че си хванала бухалството? Защо решаваш, че си отидеш напред? Ако завършваш така, Анелия, трябва да бъде по-низко в ръката, защото тук се закриваш лицето. Към коляните да отиде. Каква удари? Съвсем разчитата. Това момиче не познава. Това добре. Бянка Панова, резервата за Виена. Отчертавай! Отчертавай! Илина Игнатова, носителка на световната купа. Бягай, събирай! Лентата ѝ е носила най-много златни медали. Раз. Хайде бързо сега! Веднага, веднага! Върти сега, върти, върти отдолу! Кой да е на дължина? Скачай, бързо! Вижи, вижи, вижи! Питно! Добре, да ви го оставяте преди слушам, че не можем да моите мишет. Събери сили напреди го, дай настроение в играта. А преди да се състояние ще бъде страшно лек. Това не е съчетание, с което можеш да се измориш бе. И три стопа има били ли, минута и 10 края. Всичко друго е до това правите. Къде какво има съморител? Не е елемент, който може да се поддържа само с 10 съчетания. Много е красива тази часа, няма да я направиш, ако не я тренираш. И акцента. Обаче вдигай високо кръкото, да лепеш долу на гледния. Той не се вижда. Какво да правя друга? Ако виждам, знам, обаче не може да се кача. Само се прави. Какво? Ми тромава си, Билен. Тромава си, защото много се пестиш да те останат сили за европейски. Аз ти казах, ако ти тези две седмици не дръпнеш, да си възстановиш силата в играта, ти вървиш се надолу и надолу. Трамава си, защото така си стикнала да играеш дни наред. Ти маркираш, маркираш, маркираш. Е, не може, как ще бъдеш търгана? С добрина, това не се пусти. Аз когато казвам, че повечето съм справедлива, не казвам, че съм добра. Какво? Чудек, какво е път, ще кажеш. В моята професия аз така разбирам добрина. Те се стремили да правят голям спорт, съответно срещу твоята най-голяма идея. Аз съм длъжен да ги подготвя, така че на най-голямото състезание те да бъдат щастливи. Как се стезание? Ако съм добра, така както някой се обръща към мен, казва, аз съм хуманист. Аз не съм мизантроп. Но не мога през цялата година. Не хайде да ми се създава нерви, да ми се създава нерви, да бъде добра, да не се караме. И какво след това? Те ще застанете, ще ме обвиняват, че толкова време са изгубили и нищо не са постигнали. Не е ли така? Добрината е да се скрият някакви бомбутри, като е шоколадови бомбони, а след това е с лошата.
нещо, да застанем към кара за тях и да започна да ги ругам или да ги наказвам. И този свят мисля, че е добър. А аз съм лош, защото ги наказвам.